Кнаuf представя Сглобяеми къщи. Една комбинация от гипс и дърво за по-комфортна и екологична жизнена среда. Всички елементи на сглобяемата къща – стенни, таванни и подови – се изработват в индустриални условия в съответствие с архитектурния проект. Облицовъчните плоскости Video All High се произвеждат в завода на Knauf в град Видин. Благодарение на специалната импрегнация, гипсфазерните плоскости имат висока устойчивост на влага и атмосферни влияния, което ги прави изключително подходящи за фасадните облицовки. Всички панели за сглобяемата конструкция се изработват в заводски условия и се доставят на обекта готови. Преди да се започне с сглобяването им, върху бетоновата основа се монтират дървени греди или така наречения венец. Те се нивелират прецизно и се фиксират с подходящи елементи към стоманобетоновата основа на къщата. Готовите панели се доставят на обекта. Всеки панел се поставя на точно определено според проекта място и се фиксира към съседните елементи и към основата с крепежни елементи. От вътрешната страна панелите са покрити с плоскости от ориентирани дървесни частици – OSB, а от външната страна с облицовъчните гипсфазерни плоскости Video All High. Външните панели, облицовани с гипсфазерните плоскости Knauf Video All High, се фиксират със специални винтове и са неразделна част от конструкцията. Ако къщата ви е проектирана на 2 етажа, следва монтирането на гредите между етажите. Специално обработените и импрегнирани греди се фиксират към стените на първия етаж и панелите, предназначени за втория етаж, се монтират и фиксират с крепежните елементи. Цялостната импрегнация на гипсфазерните плоскости Knauf Video All High спомага за високата устойчивост на атмосферни влияния – дъжд, сняг, високи и ниски температури. Отличителен белег на новата плоскост от гипсфазер е синият цвят на повърхността. Покривът се изпълнява по стандартния начин. Върху дървена обшивка се полагат избраните керемиди и се оформя билото. Плоскостите Video All High са устойчиви на влага и атмосферни условия и могат да останат до 1 месец монтирани без да загубят отличните си качества. Това дава възможност за извършване на довършителни работи във вътрешността на сградата. Сухият пот е едно прекрасно решение за сглобяемите къщи. Без мокри процеси, бързо и лесно. Сухата посипка се изравнява и нивелира до желаната височина с помощта на мастари. Върху нея плътно се полагат 2 слоя гипсфазерни плоскости Knauf Vidiflor с кръстосано разминаване на фугите. Вторият пласт гипсфазер се залепва с Knauf Uniflot и се фиксира с рапидни винтове за гипсфазер. Плоскостите се нареждат плътно една до друга, като технологичната фуга между стената и плоскостите се запълва с полиуретанова пяна. Сухият пот на Knauf е идеална основа за полагането на всякакви крайни покрития. Панелите от вътрешната стена се облицоват с гипс-картон. Там, където няма изградени инсталации, гипс-картонените плоскости се фиксират директно върху плочите от дървесни частици. Плоскостите се монтират на разстояние от пода и за монтирането им се използват стандартни рапидни винтове за гипс-картон. При наличие на водопроводна или друга инсталация, гипс-картонените плоскости се монтират върху дървена конструкция.
Летвите се разполагат на стандартното разстояние от 60 см една от друга и се фиксират към панелите с помощта на подходящи винтове. Гипскартонените плоскости се монтират върху дървената конструкция и така зад тях остават тръбите или електрическите кабели на инсталациите. Фугите между плоскостите се запълват с фугопълнител Knauf Uniflot. Така стените са готови за последваща обработка, нанасенето на боя, тапети или лепене на керамични плочки. Върху фасадата от плоскости Video All High се полага система за фасадна топлоизолация на Knauf с минерална вата или полистирен. Ръбовете около прозорците се обработват допълнително с мрежа и ъглови профили. След изсъхването на лепилото, плочите от полистирен се закрепват към панелите и са специални стоманени дюбели. Микрофибърната мрежа се вгражда в слой шпакловка Knauf. След изсъхването на шпакловката, стените се грундират. Грундът се нанася с мече и е част от топлоизолационната система на Knauf. Тънкослойната мазилка Knauf се нанася с стоманена маламашка и веднага след това се структурира. Мазилката може да се оцветява в цветове по каталог. Вашият екологичен дом от гипс и дърво може да бъде готов за по-малко от месец.